Тази висока награда е израз на нашето уважение и признателност за големите заслуги на нейно превъзходителство за развитие и укрепване на българо-суданските отношения. Искам да изкажа дълбоката си благодарност за цялата подкрепа, която ми беше оказана по време на мандата ми тук. Сега сме щастливи, че трето поколение студенти се обучават тук. Много се радвам от постигнатото и благодаря на българските си колеги за доброто сътрудничество и подкрепа. Дълбоко съм убедена, че нашите две страни ще продължат да си сътрудничат и да бъдат партньори не само двустранно, но и на регионална и международна основа по въпроси като миграцията и борбата с тероризма.